Много може да се случи за 4 години. 24 нации стоят между теб и успеха. Между теб и мечтата на живота ти. Да, всичко започна около спора за тази златна световна купа. Към нея тогава протягаха ръце отборите на 22-те най-футболни нации. България бе една от тях. Нашите тръгнаха сред първите. Химната е изпят, знамето е вдигнато. За нас реално всичко започна месеци по-рано. Жребият ни изправи срещу едни от най-силните на континента в предварителната група. Малко преди това, на самонадените французи им трябваше само точка за класиране в САЩ. Но футболът за това е велика игра. Израел неочаквано бие насред Париж 3-2, а на нас ни трябва победа при гостуването на Франция за последния матч. Един от най хубавите моменти, даже не е в САЩ, а е в Париж, след гола на Емо Костадинов, с който гол ни се класирахме за световното първенство. Той момент няма го забравя никога при живота си, защото той надчерта, може би, пътя на много футболисти. И докато статистиците пресмятат своите прогнози, България не виждам празна. София прилича на Рио, а Пловдив на Севиля по време на игрите с Бик. Българите са по улиците кричат. Нито една революция у нас не е успяла да ги напълни както в онази нощ. Пиянството на един народ най-сетне истина. Този миг всички наистина се почувствахме братя. За съжаление, ще бъде лошо за български футбол, но ако стане, трябва само адмирации за това ръководство.